Здравейте! 28-годишната Емине дойде при мен след препоръка на нейна колежка. Нейната заявка относно посещението беше за това, което се случва вкъщи, именно сексуално насилие, за което тя не си даваше ясна сметка и имаше нужда като отговор дали това е нормално, което усеща, или трябва да се изпълнява съответно дълга към съпруга си. Нека да се върнем на нейната история и да я видим. 28-годишната Емине и 30-годишният ѝ съпруг живеят заедно с двете си деца – Милиха на 14 години и 6-годишния Расим. Тяхното скромно жилище се намира в широкия център на град Куклен. Амбициозната Емине и съпругът Иохан още като младоженци са решили да живеят на квартира извън ромската махала. Въпреки несъгласието на семейството на Иохан, той взима решение неговото семейство да живее извън махалата. Иохан и Емине са завършили средно образование въпреки ранния им брак. След принудителната им ранна сватба, двамата млади хора продължават да учат в същото време и да работят. С помощта на родителите на Емине отглеждат дъщеря си Милиха. Когато завършват училище, Емине и Иохан започват работа във фирмата на бащата на съученик на Иохан. Иохан е шофьор, а тя фактурист. Бракът им върви нормално, изморени от работа и ангажименти, но доволни, че са излезли от тъй наречената махала. Няколко години след започване на работа се появява и малкия Расим. През това време тя получава майчинство, а Иохан изкарва добри пари, за да отглеждат двете си деца. Емине отделя за децата си цялото време. Иохан е помолил за допълнителна работа, за да изхранва голямото си семейство. Той се прибира късно вечерта и излиза рано сутринта. Почти няма време да види децата си, а какво остава да говори с жена си. Той обаче е спокоен, че прави каквото трябва, за да бъде изхранено семейството им и да не живее в ромската махала. Когато някой от тези ромски общности се опита да се откъсне от средата си, му е много трудно, защото има едни нагласи на обществото, които обобщават всички под един знаменател, защото често и ние страдаме, например, когато отидем в Лондон или някъде и хората смятат българите, че всички крадат и самите ние се чувстваме отхвърлени. Същото важи и за ромските семейства, които се опитват да си поддържат един стандарт на живот, който е нормален, изпращат си децата на училище, на детски градини, обгрижват ги, има такива семейства и когато с тях те са много чувствителни на тема гордост, поради именно тези факти, че са много отхвърлени и много категоризирани под един общ знаменател. И затова, когато те не усетят приемственост и една откровеност, не са и те лоялни. И сякаш хората отново казват, да, ето вижте, те са такива и си потвърждават позициите спрямо тях. А много често съм срещала роми, които когато видят приемственост, са много верни, много човечни и всъщност ангажирани с теб. Така минават годините и след като малкият Расим тръгва на ясли, Емине се връща на работа. Тогава тя усеща огромната липса на нежност, ласка и топлина от съпругата си. След като Емине се връща на работа, Иохан отказва допълнителната, такава, която е поискал, и има достатъчно свободно време за съпругата си. Точно тогава, обаче, когато всичко изглежда, че върви добре, започва най-големият тормоз на Емине. Вследствие на силната страст и дългогодишната липса на ласка, у Иохан се заражда силна нужда от сексуални контакти. В началото всичко върви добре, защото Емине си мисли, че това е нормално, но ежедневните желания за секс на Емине и идват много. Моля те, не ме закачай, уморена съм. Защо? Няма нищо, де. Ти си длъжна да ми дадеш. Ти си ми жена, да не беше при друг. Не, уморена съм. Няма да е на твоето. Когато кажа аз, тогава ще стане. Ти си длъжна да ми дадеш.
Остави ме, уморена съм. Няма да стане, на моето ще. Няма да стане на... Ще стане. Аз каквото кажа, това ще е. Елхан иска секс в моменти, когато тя домакинства, готви, чисти, пере. Емине започва да не смогва с домакинската работа, а и секса и поискан по този начин някак не и носи удоволствие. Ела. Махни се! Ако искам, нали? Махни се! Що? Още по-лошо става. Елхан започва да иска секс не само през деня и вечерта, а и посред нощ, докато тя спи, независимо от децата дали са в стаята или не. Ела, тук. Няма закачай. Няма. Айде. Готова ли си? Ела. Остави ме. Що? Искам да го направим. Не искам, остави ме да спя, уморена съм. Що? Ще олекне след това. Остави ме. Няма. На моето ще ми дадеш, че си длъжна, ти си ми жена. Съм ти жена, какво? Утре съм на работа, остави ме. Няма да те оставя. Точка по въпроса. Остави ме. Няма. Остави ме. Не може. Казах, трябва да го направим. Остави ме. Утре съм на работа. Не може, разгонен съм. Остави ме. Ела тука. Няма, бе. Точка по въпроса. Остави ме. Не Утре може. съм на работа. Някъде. Ела. Остави ме. Не може. Точка. Писна ми вече, през деня, през нощта иска, уморена съм, омръзна ми вече. Чувствам се толкова унизена, а децата ни също чуват какво се случва тук. Знам, че съм му жена, но това за мен е насилие. Тази моята жена няма право да не ми дава секс. Аз съм мъж и имам мъжки нужди. Майка ми и баща ми го правиха пред нас. Никога не е било проблем за майка ми това. Когато бяхме в махалата, спяхме 7 човека в една стая. На Емине не е приятно заради грубостите и ударите, които трябва да понася, ако откаже секс на Елхан. Чашата прилива, когато сексуалните му нужди започват да идват и на работното им място. Той няма никакви проблеми да иска секс навсякъде, докато един ден той я изнасилва в служебната тоалетна. Страшно унизителна беше ситуацията в офиса. Всички камери ни заснеха. Как ще погледна сега колегите в очите? Сигурен съм, че моята жена има друг. Много съм бясен и ще го намеря, не знам какво ще ми се случи. Чудя се дали да си намеря и аз друга. Обичам тея моята пуста Емине. Емине се срамува страшно много от колегите и децата си, пред които се случват сексуалните набези на мъжа й. Тя споделя с майка си, но не получава подкрепа. Съжалявам, че майка ми не ме разбра, след като и споделих проблемите си. Тя ми казва, че щом съм се оженила за него, ще търпя. Казва ми по-добре да иска мен, отколкото да ходя по чужди жени. А аз наистина не се чувствам много добре след тези неща.
тук е много важно, когато човек претърпява някакъв тормоз в семейството или навън, да има някаква емоционална подкрепа от близък човек. Само че Емине не среща никаква подкрепа. Тя търси съответно от майка си, тъй като в ромските общности приятелство с споделяне е малко по-трудно, но майката не оказва съответната подкрепа, тъй като за тях това е традиция да се слуша мъжа. По-първични са отношенията били в техните семейства, те очакват същото и да се получи в нейното семейство. Не могат да си представят дори друг вариант. Така че тя отново остава сама. Много силно впечатление всъщност ми направи е това, че тя е от ромски произход, където всичко е първично, трудно се анализира, а самата тя е започнала едно противопоставяне на този съществен проблем, който е при всички такива семейства. Това, че тя е потърсила помощ, въпреки че е било с препоръка, все пак е някаква сила и първи така знак, че тя може да се бори с това. Както може би и самото излизане от ромската махала, говори, че нейната ценностна система е доста по-висока от останалите. Но трудността е именно в тази борба, която й предстои, защото тя е, може да се каже, родова. Емине не разбира защо се чувства толкова отвратена от себе си. Мелиха вече е голяма и разбира проблема й. Тя продължава да търпи тихо обидите и сексуалното насилие над себе си от собствения си съпруг. Вече почти не си говорят. Единствените им разговори са само за желание за секс. Емине започва да ходи на работа изморена, без настроение, с ужасен страх, че съпругът й може да нахлуе и да иска секс. Голямата им дъщеря Мелиха е свидетел на няколко такива грозни набези на баща й върху майка й. Когато тя иска да защити майка си, изяжда и шамари от баща си. Една от причините, според мен, те да напуснат тази ромска общност, квартала, е това, че те са могли да си завършат образованието до съответно последно ниво, 11 клас. Сега вече е до 12, но преди е било до 11 клас. И всъщност модела, който са имали съответно от съучениците си, те са могли да го копират. Могли се да общуват по един по-друг начин с тях и да видят другата страна на живота, не само първичното, което се вижда в тяхната общност. Те обикновено живеят в една стая няколко човека. Освен, че има сексуално насилие, за мен най-големия проблем е това, че както в повечето семейства, така и в съответното на Емине, че се извършва сексуален акт пред децата. И това още повече кара да се копира този модел, например, както го е направил нейният съпруг. Тоест той да смята, че това е нормално, тъй като не е могъл да види нещо друго. И когато едно дете е под такъв силен стрес, то заключва своите емоционални потребности и емоциите си заключва и съответно не си ги признава и стои в първичността, в физическото, тъй като така му е по-лесно, за да не си признае болката. Още повече, освен физическите, не са обгрижвани по друг начин. Тук става въпрос за съпруга й и той няма как да му се даде шанс да се промени. Нещата излизат извън контрол, когато тя бива насилена върху бюрото, на което работи пред очите на камерите. Тогава Емине провежда още един разговор с майка си и отново остава разочарована. След втория разговор с майка ми, пак ударих на камък. Тя отново не ме разбра, пък и не ме искат в къща. А колко хубаво беше, когато се махнахме от махалата. Мислех, че Елхан ще е различен от всички други от махалата. Емине разплакана споделя на колежката си Камелия, която я успокоява. Разказва й, че нейна приятелка е имала същия проблем и й препоръчва психологическа намеса. Споделих на колежката ми Камелия, а нямам друг, на който да споделя. Разбрах, че моят проблем не е само мой. Такъв проблем са имали много жени. Камелия ми обеща да ми помогне. Ако трябва да се върнем кога е започнал проблема на Емине, т.е. да се срещне лице в лице с това, че тя има сексуален тормоз, тъй като
до един момент тя е приемала своето задължение да удовлетворява нуждите сексуалните на мъжа си. Всъщност това е преломният момент, в който тя започва своето развитие. Отивайки на работа сред едни интелигентни хора, което също е втория шанс след образованието, тя започва да разбира, че има друг тип отношения между мъжа и жената, тъй като в една фирма, където работят повече жени, много често има споделяне в обедните почивки и всеки си е говорил за своите мъже и тя в един момент разбира, че нещо не е наред и че не е нужно тя да прави толкова неща против волята си. И така си е дала право, в един момент си е дала право да усеща, че не е длъжна да прави секс, когато тя не иска. На първата среща с психолога Емине отива с притеснение. Винаги е мислила, че такава помощ се търси само ако имаш сериозни психически проблеми. След като разказва преживяванията си, психолога обяснява състоянието на Елхан. Неговата любов към Емине е малко объркана, тъй като той се води от физическите си потребности към нея. Има сексуални потребности, избрал си я, по някакъв начин си я харесал, но трудно може да допусне своята любов и към нея, тъй като той не я е виждал, най-вероятно. Аз не мога да коментирам все още, тъй като познавам Емине повече до момента и когато човек не е виждал любов и не му е показвана, не е гушкан, той трудно може да я изрази в себе си, но аз като психолог, вярвайки, че всеки се ражда с тази потребност от любов, знам, че тя е някъде заключена в него и ако някой му подаде ръка, всеки човек заслужава втори шанс, той може да се научи да я показва. Елхан продължава да не признава проблема си. Говорила с колежки, искала да ме кара при психолог. Аз дали съм от залудницата. Психоложката е много добра жена, обаче не знам дали Елхан ще се съгласи да отидем. Искам да спася брака си. Надявам се да успеем заедно. Емине все пак убеждава мъжа си да отидат заедно на психолог. Налага се да го заплаши, че ще си вземе децата и ще избяга в чужбина, ако той не отиде. Голямата му любов към нея и страха от това да не остане сам го принуждават да отиде с жена си на психолог. Когато за пръв път дойде в кабинета, той имаше много силни защитни механизми и всъщност дойде тук поради това, че Емине го беше помолила и беше решила да се бори за този брак, което отново искам да кажа, че е много силен момент в нейното развитие. И всъщност беше много трудна първата сесия, защото човек трябва сам да пожелае да посети психолог, тъй като това е първата му крачка към промяна. Често психолога е едно огледало на същността на човек. Сякаш беше дошъл с идеята, че трябва отново да изкаже своето желание, че жена му трябва да го слуша и тя да се промени към него. Първата им среща се оказва провал. Мога да кажа, че първата среща с съпруга на Емине беше доста трудна, но уважавайки неговото право за защита и за нежелание да участва, ние му дадахме шанс да помисли върху това, което Емине каза в срещата. Елхан не иска да чуе за това, че поведението му е ненормално. Психоложката Радка Цонкова се опитва да му обясни, че се нуждае от помощ. Той отново се връща при психолог, след като разговаря с колежката на жена си Камелия, която му обяснява колко зле се чувства Емине. Позволихме си да коментираме къде са границите, личната граница на един човек. Емине беше твърда в това, че иска да се променят нещата в семейството. И сякаш това, може би по-скоро страха от загубата на съпругата му, го активира да пожелае следваща среща и да направят някаква промяна в отношенията. Защото хубавото беше, че и двамата имаха чувства един към друг. А когато има любов, много лесно се преодоляват конфликтите в едно семейство. Когато няма любов, колкото и терапевтични сесии да се проведат,
двойката може да се раздели. И след втората сесия с двамата, всъщност доста неща се промениха в семейството. Той се отвори за разговори, успя да чуе какво точно иска и мене от него. Започват срещи с психолога, взаимни и индивидуални. С тях работихме около 3 месеца, като сесиите бяха веднъж в седмицата. И обикновено за една двойка може да има нужда малко повече като посещения, но преди това, че те се обичаха, всъщност ние лесно успяхме да променим нагласата, да съпруга на Емине да приеме терапията и да чуе гласа на съпругата си. Тъй като в домашни условия той ги пренебрегваше това, което тя му казва, а тук в кабинета успяваше да слуша, да мълчи и всъщност се промениха отношенията в семейството. Също беше засегната и темата за сексуалните контакти, които те имат пред децата. Той до ден днешен смяташе, че това е нещо нормално, докато той не смяташе така и за това също се промени. Сега разбрах, че сексуалното насилие не е нормално. Вече секса не е много по-приятен. Тя не чака да поиска, а всичко е взаимно. Това, че децата са виждали сексуалните отношения на родителите си, оставя в психиката една травма и аз препоръчах с децата да се работи отделно с друг колега. Те послушаха тази идея и всъщност децата си посещават терапевт и се надявам, нали, да могат да разберат, че това, което се случва, не е нормално и да си преработят травмите около това, което са видели. 3 месеца след това тяхното семейство се връща към нормалния ритъм на живот. Ами сега, след като приключиха терапиите с семейството на Емине, понякога тя се обажда просто да каже как е. Много рядко веднъж идва просто на консултация за лични проблеми в работата, но като цяло сме приключили терапията. Мисля, че сега живеят добре и за мен най-важното е, че всъщност този модел ще бъде прекъснат за техните деца, защото можеше да продължи. Много съм щастлива, че семейния ни живот върви добре. Аз също съм много щастлив с жена си. Щастливи сме заедно и продължаваме напред. Социална фондация Инди Рома с проект "Заедно в служба на обществото. Помощ за ромските жени срещу домашното насилие". Това е Интеррома. Организацията занимава се с международни проекти. Аз работя тук от началото на проекта, който е свързан с домашно насилие. И работя тук от 3 месеца, началото на проекта. Сими, вече има ли жени, които идват да търсят помощ тук? Да, имаше няколко случаи вече. Жените идват тук в центъра, където получават, помощ. Каква е процедурата? Ами, тук се срещаме в центъра. Те разказват. Да, разказват своята история, запознаваме се, но в началото не са толкова разговорливи. Трябва да бъдат предразположени, след което, като се установи контакта, те се разпределят към психолог или адвокат съответно, за да се насрочи дело. Най-често случаите са поради липса на финанси, се случва често разрив в отношенията между съпруга и съпругата. Значи, основната причина да се развалят отношенията и за мъжкото насилие, това е проблема с финансите, така ли? Да, като главен фактор понякога се случва да са финанси, просто липса на работна заетост, фактори, които се срещат в... И това е причината да бият. Други какви тормози са изпитвали тези жени, освен физическо насилие? Психическо. То като цяло е натоварването е огромно, защото няма съвместимост в семейството, губи се...
При какви случаи ги насочват към психолог и при какви към адвокат? Ами психолог, когато самото семейство има желание да продължи, да се запази, а към адвокат, когато вече нещата са излезли извън контрол, когато нямат желание да продължат, но това не винаги става, нали, по съвместно желание. Просто понякога само едната страна иска да се запази, от другата страна просто иска, нали, да приключат нещата, да продължат по своя път. Информационни центрове на Инди Рома. Град Куклен, улица Александър Стамболийски, 52. Село Розино, улица Иван Вазов, 64.